И здравейте хора, тук започвам един нов свят. Малко съм се поразвила, но голяма работа. Направи си един дървен меч. Сега с тук, дет не го познавам. Ето откъдето не го познавам. Какво? Ще се бием. Нахуми в къщата и сега ще се отрепаме. Между другото, виж Искаш каква да е... кажеш моята къща. Искаш да кажеш къщата, която аз ти подобрих. Тоест направо така някаква дупка, като мишка седи. И ми казва, че има къща. И буквално влизам от началото и го отрепвам. Глупси. Чакай, сега. Добре, наистина. Така, долния чест е всичко мое. Добре, де горния. Горния чест е всичко мое. Който иска да знае моя канал, казвам се Петър Биби. Тебе всичко ще знаят. Нали, така Митко. Да. Чакайте да се оставя всичко. И сега с това ще се отрепаме. Трябва да си правиш дървен меч. Аз си направих. Аз ще си взема айрон да си направя броня. Ей, да, ей! Искаш да те отрепя да видим какво броня ще направиш? Айде. Ей, как ми се изплъзна? Той като ми бъгва. Меча ти... Оставих ти меча тук. За те. Чакай. Чакай, бе! Сега един удар за да компенсирам. Ма то на мен ми бъгва. Не знам какво виждат. И при Максиме той мога да разбавяте мощните мечове, аз ръка го бутам. Чакай, бе, още не съм започнал. Сега и аз трябва да удар да пъти. Не, взели ми меча. Глиждах се в оградата. Ей, Петя умира. Къде ме меч? Не знам, не е в мен. Имам само един меч. Кой си ти, бе? Чакай да затворя вратата. 3, 2, 1. Как ти хвъркна меча? Окей, извинете за излишните звуци. Няма горе някой ушета. Или някой спами. Що отварям тъпата печка? Мечът ти изхвърча. И ти взимам експит. Какво? Кой ще удръщи, бе? Мама ти. Ай, вземи си меч. Ай, дай ми го. Ми той е тука. Къде е? Бъй. Чувам братята ни. О, трепа гости от първия удар. Но аз бях на половин сърце. Нищо, важното е, че са... Паяк! И зомби, ама има и паяк. И сега видях паяк. Упс! Съжалявам! Умирам от моите събратя. Тей, излизам навънка. С дървени мечи. Хайде, питайте ма защо. Там виждам едни червени очи. О, скелетън. Отивам при паяка. Казвам му здрасти. И го отрепаме. Айде, умирай. Защо не даш нищо? Аз се прибирам, не знам за тебе. Ти остани тук за своите приятели. Аз се прибирам. Да, още пивите, бе. Дай, върни ми меча. Начи го е, начи го. Стига съм отворил! Начи една фурна. Да виж какво значи фурна за мене. Ти си фурна. Аз съм само подобие. Въй. Ядосам. Дай, няма да взема айтерите. Но аз нямам никакви. Защо отворих честа за Бога? И да, хора, това мислим да е за целият ни PvP бой. Сега да почваме с оцелянето. Добре, само да взема експито. Митко го няма. Аре, бе!
Опси. Едно зомби, идва за тебе. Как? Сега ще върна нещата, ако след да му биеш. Окей. Ще бия зомбитата. Добре. Сега ще помагам. Това включва и тебе. Бай! Идват. Къде идваш? Атака! Стюмитака, Пусна матафака. картоф. Честно? Май. Не. Ай, но не скелет, дет ме уби. Имам да му връщам. Къде? Имам да му връщам. Където е? И водата. Няма го. И клипи. Няма скелетен. А, ето го. Изпалил се! Не, намери го. Да. Къде? Ела при мен, виждаш ли ми името? Бързо да си направим ново укрепление. Така. Тъй. Бързо, преди да ни е убил. Че някой стреля там, ама не го. Отказа се. Какво правиш пак, бе? Укрепления? Ти са би там, докато аз направя къщичка. Да, бе! Окей, както разбрахме, вече имам малко ток. Но продължавам да снимам, не знам защо. Пуда ги яйца зомбитата, не могат да ме достигнат. Ще си направя един бронен от царя на зомбито. Хей. Почвам. 33 ай. Но има само 7. Окей, крием са. Без никой да позадира. Има само 7 айрана. Ади бе. Не, бе. Ти ли го иска бе? Не. Кучо. Мисля, че знам кой. Кой? Зомбитата. Максим! А, не, има 24. Тук кой ще си ги взема за брони? А, скелет е без мене! Митко! Вижте го този нагъл скелет, къде е тук? Митко, може Чакай. да си направя меч на теб от айрон. А, скелет е зад мене! О, убих скелета. Убих твой вечен враг. Митко, Да. искаш ли да ти направя? Ще направя 2 айрон меча. Един за теб, един за мен. Окей, аз убих твой вечен враг. Дай ми една целувка. Беше епична битка. Муа! И ти на тебе. Муа! Ай, че съм на малко, бе. И аз съм малко, ама не ще ми. Тук има някакви глупотините. О, имам меч. Имам меч стрели. Окей. Пускам се в бой. Пускай се. Кой ме би? Кой? Ти ли ще би? Мен ли ще би, бе? Аз ще изхабя двата дървени меча първо. Откъде направих? Скелетън. Вили. О. Потрепа ли? На малко съм. Не ми взимай нищо! Бързо. Бързо, че ме стреля. Искам правя зигзаг. Ауч. Как му цяло? Сега мене ли ще целиш, бе? Не! Умирам. Паяк ме следва. И аз колко компактно да ти отворя. Благодаря, имам си 2 връв. Ендермен! Имам 2 връв, Петя. Имаме айрон меч, бе. Дай, разкачаме. Аре, бе. Аз си лягам в топлото ми легло. Да, хора, моят дизайн. Не в моето легло, бе. Кое е друго? Ето и тука. Що си във въздуха? Не съм във въздуха и хората могат да го потвърдят. А мога ли да те ударя? Не. Докато спиш. На половин сърце съм, ей! Само да се смял му удариш. Вече си завит. Лягай. И ти, ама. Аз съм се завил топличко. Ми е топличко.
Окей, аз съм на пълно сърце, отивам да ям. Отивам да хапвам. Мам. Правя въдица. Петя прави въдица. Искаш да скочим на ония нормално? Не. Аз ще му скоча. Ти не помниш ли какво стана ми? Окей, значи, вземаме една... Дали не помня какво стана миналия път? Мгм. О, той има грас. Не го гледам. А той мен гледа. Ама бе, ти си много прост ендърмен, бе. Защо? Телепортира се във водата. Седи при това дърво. Ще го искам. Мала! Аз отивам на екскурзия. Чуле? Отивам на екскурзия. Ма, До близкото езеро. А не, извиняй, до близката река. Където имам уютна къщичка. С Кейти ми уютната къщичка. Няма никой с по-уютна къщичка от моята. В един ендерман би едно зомби. Грасбук! Не крещи! И го слагам. То. Честно. Да. Вау! Ето го моят най-умен приятел на света. Благодаря за комплимент. Он е там какво е? XP. Sugar canes. Всички крави тук. Окей, така правим една малка къща. Нещо. Упс. Ти къде си? Той бяга от мен. Не бягам. Къде си? Дори не съм кликнал. В моята къщичка съм. Значи да спра да си държа меч. Да. Ако може. Добре. Чакай, първо се правил риболовна къща. Искате да... Може ли само да те удари? Качи се тук върху оградата, мога да се дам да покажа на зрителите как те метнах през терасата. Как си метнах Максим през терасата? Качи се тук. Заед съм. На покрива. Моля те да е. Чакай да е. И хора, сега ще ви покажем как метнах Максим през терасата. Като някакъв простак. Какъвто е. И ако гледате видео да не се обижда, защото е такъв. И той ще стои върху масичката и аз го цападосвам и той. Да! Хайде, качвай се. Чакай де. Правя с магии. Вече никой не може да излезе. Излязах. Сега се качи. Хора, сега ще Ще ви ви покажем мишка. как. Пиу! Плашиш ми рибата. То ми плаши рибата. Скейзи какъв е надал. Ей, така метнах Максим през терасата. Нали така метнах? Но те смешно ли ти беше? Да. И закон се хилеше. Защото ми беше смешно, може би. Хилих ти се, защото беше смешно. Не се хилеше. Защото исках да вълкруча. Така се караха. Максим хвърляше не знам си какво на Петю. И след това аз казах не знам си какво на Максим. И станахме приятели. Ама друг път вече се раздели. Вече не сме приятели, защото аз не съм приятели с простаци. Тъй, че ако искате да сте приятели, не бъдете простаци. Опа, аз трябва да бягам. Брат ми ще ме уби. И добре хора, това мислим да е за края на клипа. Така че ударете един лайк. Чакай, Абонирайте- започвам да те метна през терасата. Абонирайте се за мене и Чакай. чао!